Здравейте, аз съм Коци Тора Паркалки и сме поканили тази вечер на гости нашия приятел Дони Манджорни Макарони. Заповядай, Дони. Здравейте! Здравейте на всички! Здравейте! Аз съм красивия Дони Манджорни Макарони! Здравей, как е, Паркалки? Мога да се радвам. Може ли малко по-напред да пристъпите? Точно така. Това е един много готин и много забележителен човек. Как си, Калки? Кажи нещо повече. Напредал си нещо с рапърството. Точно така. Ще свирим една моя песен, която се казва Уморени крила. Кой ще кажеш, а? Окей. Застани така да се вижда лицето леко пред красивите аудитория. Здравейте на вас, здравейте на всички красиви готини, пичове, сладки и сладорани. Така, ако може сега, искам да изпея една песеничка, която се казва, тя е много хубава песен, казва се Уморени, така да се каже, грилца. Не станете, вие ще играете, ако обичате. Застанете точно и тук. Казах точно тук. Окей, тук. Така започваме. Няма да бягате, само на място искам да се движите. Натам, насам не. И така, до ре, три почти. Уморени крила, почват се нос да спиват. Дайте, пиши. Дони и Кепоргил. Шест и дълги алеи, прозрачните небеса, зелени листа, красивата дъга. Come on, baby. Let's go in the beginning. Уморени крила, почват се нос да спиват, а дъгата напише мъка. Уморени крила, почват се нос да спиват, а дъгата напише, а дъгата напише, а дъгата напише в мъгла. И така, дами и господа, това бяхме ние, красивия Дони. А сега започваме с друго. Така. Bee Gees. 3 и... No, не, шугувам се, не е Bee Gees. А сега, дами и господа, ще представям едно наше ново парче. Ние сме група Morning Sun. Ще представям един рок-н-рол. Ако обичате, служете очилата. Така. Кажете yes, thank you. Yes, Yes. thank You you. very much in the good and the wow and the mix and the rock and roll. Come on, little son, you run away. Come on, come on, you run aside. Come on, come on, sing it on, away. We gotta know about И това е. Обичам ви. Ай, благодаря. Благодаря.